Между фарисеите имаше един човек на име Никодим, юдейски първенец. Той дойде при Исус през нощта и му каза: Учителю, знаем, че си учител, дошъл от Бога, защото никой не може да върши тези знамения, които ти вършиш, ако Бог не е с него. Исус му отговори: Истина, истина ти казвам. Ако не се роди някой отново, не може да види Божието царство. Никодим му каза: Как може стар човек да се роди? Може ли втори път да влезе в утробата на майка си и да се роди? Исус отговори: Истина, истина ти казвам. Ако не се роди някой от вода и дух, не може да влезе в Божието царство. Роденото от плътта е плът, а роденото от духа е дух. Не се чуди, че ти казах, трябва да се родите отново. Вятърът духа където си иска и чуваш шума му, но не знаеш откъде идва и накъде отива. Така е с всеки, който се е родил от духа. Никодим му отговори: Как може да стане това? Исус му отговори: Ти си учител на Израел и не знаеш ли това? Истина, истина ти казвам. Ние говорим това, което знаем, и свидетелстваме за това, което сме видели. Но не приемате свидетелството ни. Ако за земните работи ви говорих и не вярвате, как ще повярвате, ако ви говоря за небесните? И никой не се е възкачил на небето, освен този, който е слязал от небето, т.е. човешкият син, който е на небето. И както Моисей издигна змията в пустинята, така трябва да бъде издигнат човешкият син. И всеки, който вярва в него, да не погине, но да има вечен живот. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Понеже Бог не е пратил сина си на света, за да съди света, но за да бъде светът спасен чрез него. Който вярва в него, не е осъден. Който не вярва, е вече осъден, защото не е повярвал в името на единородния Божий син. И ето какво е осъждението. Светлината дойде на света и човеците обикнаха тъмнината повече от светлината, защото делата им бяха зли. Понеже всеки, който върши зло, мрази светлината и не отива към светлината, да не би да се открият делата му. Но който постъпва според истината, отива към светлината, за да станат явни делата му, понеже са извършени по Бога.